Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате днес играме ARK Survival Evolved. Значи играта излезна на 2 юни, аз виждате днес си я играя. Свалих я кракната, понеже има доста проблеми с кракнатите версии. Се наложи няколко дена само да търся кракнатата версията. На вас ще ви е лесно, защото ще сложа линк в описанието към нея, където може да си я изтеглите. Значи не знам колко е тежка играта, аз я включвам директно на... Тук не са на ултра, са на Epic сетингите, настройките, не знам защо така. Няма ултра, вместо ултра са сложили Epic и да видим сега как ще изглежда. Който иска може да си закупи играта, на 23 евро е в момента. Аз се замислям, нали, да си я купя, но първо исках да я видя какво представлява и... Затова съответно сега я играя кракната. Добре, сега някакво забавяне се получава. И така хора, най-накрая заради... Добре, това тук е героя ни. Само знам, че в момента върви с 14 FPS. Което значи, че може би ще се наложи да намалим играта. Значи това ни е Hair Color, значи какъв цвят е ми. Да, има много голям избор, то почти всичко е един цвят. Значи така... Eye Color, значи то не се вижда. Ама знаеш ко? Наши хора... Да речем така. Просто няма смисъл да си го правя, мисля, че изглежда добре. Е така ще си го кръста. И да включим, значи... Добре. Играта със сигурност ми върви на малко FPS. Така. Време да я намалиме. Значи тя е на... А не на Epic напълно. Еми, те е добре вече. Значи на Medium ми върви добре играта. Какво знам за нея? Абсолютно нищо. Значи с 10 различни свирки. Ужас. Значи инвентара ми е с има. Добре, значи е така. Защо тук е толкова объркано, бе? Значи това какво е? Някакъв седъл. Това как мога да си го сложа? Айде де! Значи нали хет? Ужас. Дроп айтем. Не искам да го дропвам. Я ако го дропна, кой ще стане? Мале, защо ми е в куфарче, бе? Така, ама... Искам да си сложа тази тъпа шапка, бе. Значи има craftable weapon. Това съм го виждал, значи по клипове. Герой съм съвсем малко, но... Те хората се правят който искат, така че... О, господи. Homo sapiens, някакви прости тука. Сега трябва да търся само да внимавам да не попадна на някакъв динозавър, че... Не знам какво ще направя, ако го видя. Добре, карта нещо имаме, чайте да разуча някаква тетрадка. Добре, това не е картата явно. Мале как блести от слънцето. Вижте само как ги е хванал той. Някакъв с едната ръка и тъй. Супер брутално някакво я хванал. Добре, чай сега. Значи, това е крафтабъл. Това се говори, бе. Значи, така се дъква, така се лази. Not ready to... Добре, значи с... Защо ударим само с дясната ръка? Това е тъпо. Така с... Значи конзолата е с тапа, си нямам идея от конзолата. Тъй че... Това ги разучихме, значи... Day 1... Пише къде съм... О, мале, вижте ни ми героя само, значи изглежда невероятен. С тази коса, която му е някаква... Това какво е? Няма значение, значи продължаваме. Значи ще се наложи да гледам някакви туториали сега като за начало, понеже you are hot shoes. Добре. Тук как е? Как е тук? Че да речем да влеземе в джунглата, бе. Защото тук е твърде жега. Моля да щупа това нещо. Не мога. Мале, вижте дървета само какви са.
За графиката му да кажа само, че е много добра. Само в момента нещо на къса. Щом ми върви по-тежко от GTA, смятате хора. Все пак играта и тя е Open World, но... Не знам, добре, тук мисля, че е достатъчно... О, господи, стига бе! Сега какво да направя? Значи аз... Сега като цяло... Кръв ли пръскам бе? Господи, защо пръскам кръв? Значи... Затова ми трябва сега стоун и още пръчки ми трябват. Значи... Още малко кръв или там, когато пускаме. Давай. Щупихме го! Не, сега откъде? Сега друго дърво. Това тук направо си щупа ръката, бе. Значи ето го. Същото. Добре, ядем сега. Значи... 9. Стига бе. Значи... Добре. Ето. Така. И сега великия стоун как ще го вземе? Си го щупиме с главата. Значи гледам, че съм жаден. За пиене мисля, че трябва да влезам във водата само и то само си пие. Поне така бях гледал, но дали е наистина така. Ще е бамбук, ама защо не мога да го щупя или тръстика. Къде не знам кой е. О, това слънце направо слепява тук, бе. Трябва да го намаля това слънце. Значи това е дразнещо. Motion blur. Какво? Значи... Max Durability 40 стига, бе. О, добре. Та шапка как да си я сложа? Аха. Маля хора, чувам някой да ходи. Не знам вие дали го чувате, ама аз чувам някой да ходи. Значи тотален ужас. Така, чайте. Значи с инвентара какво да вдигна? Значи това ще го лърна. Campfire. Мисля, че е добре Campfire да си имам. Друго какво, значи това е Stone Hatchet, Spear, Note, не, Cloud Plants. По-скоро Cloud Plants, аз го казах като растение. Tech Foundation, еми дайте, че ги караме подред. Ей тъй. Значи сега камък, откъде да взема проклетия камък? Това се... О, господи, това е някакво растение, стига бе. Значи Campfire се прави с stones. О, да. Значи това дето най-много го намирам. С това се прави. Дайте да пинем малко вода, бе, ако така се пие изобщо. Я. Да, така се пие. Ти си пълна томбака с вода, значи... в момента замръзвам ли? Така изгарям във водата, измръзвам. Няма година този герой, бе. Камък. Не е това. Първият ми динозавър, който виждам и той е птица, супер. О, господи, бях да си обърна тук нещата. Добре, значи разучаваме сега, търсиме камъни. О, взех камък! Америка! Крафт айтем. Виж къв само е нацепен такъв някакъв моя герой. Защо имам чувство, че някой има до мене? Това не ми харесва. Значи сега с тази гирка, какво мога да направя? Да си направя кемфайр. Значи трябва да ми stones.